Здравейте! Здравейте, мили мои прекрасни, сияйни сърчица! Днес реших да ви кача едно видео на тема какво ни носи пълнолунието в Телец, което събитие ще се случи в 15 часа и 19 минути днес, на 5 ноември 2025 година, и влиянието ще се усеща през следващите 2 седмици или де-факто 14 дни от момента, в който заснемам по-скоро видеото. От 5 ноември, още 2 седмици напред, ще важи този разклад. Какво е пълнолуние в Телец? Това наистина е едно изключително важно събитие за всички нас. На 5 ноември в 15:19, т.е. 15 часа и 19 минути, ще се усети влиянието, като пълнолунието ще бъде в Телец, но всъщност Слънце сме в Скорпион. Телеца по принцип е земен знак, той е свързан с материалния ни свят, Скорпион е свързан с душата ни, с духа ни и с трансформацията. Така че тук през периода ще бъде изключително важно да балансираме по-скоро земя с душа или тяло с душа. И това ще е изключително важно за този период. Баланс между тяло и душа. Другото, което е много важно, Телец е знака, който също се свързва с изобилието, с картата в Тарото на императрицата, трети голям аркан, изобилие, просперитет, женската енергия. Това е божествената женска енергия. Така че също така тя се свързва с богините като Афродита, Деметра, Гея, Иштар. През периода много от нас ще трябва да се заземим, да се стабилизираме, да забавим темпото, и това е един прекрасен период, в който може да се наслаждаваме. Буквално да се наслаждаваме на всеки момент от земния си живот и от земния си път, като забавим темпо и наблюдаваме, съзерцаваме и сме благодарни за всичко, което имаме на този етап. Изключително прекрасен момент за благодарност, за различни ритуали от този тип, като ритуали за благодарност, ритуали за работа с женската енергия. Така че е много хубав период през следващите 2 седмици пълнолуние в Телец, който сега не знам точно кога ще се качи видеото, но ще навлезе в 15 часа и 20 минути долу-горе, 19 всъщност, но няма никакво значение, повтарям го няколко пъти, което сигурно ще е важно. Все пак, когато се повтарят някакви неща във видеята, по принцип това е да се наблегне на това нещо, не го взимайте като че някой ви повтаря едно и също. Понякога нещата идват по този начин, информацията ни бива дадена по този начин. Тоест, аз съм проводник на информация и съответно чаналинг или проводника, по който ми се дава, се повтарят някакви неща, които аз трябва да ви ги повторя, да ви ги потретя, ако трябва, защото е изключително важно да ги чуете. Благодаря на всички вас, които се абонирате за канала Просто сега, и за тези, които лайквате, коментирате видеята. Благодаря на тези, които ми се доверявате за лични таро прогнози. Вече започнах да правя годишните таро прогнози за 2026 година. Всеки, който има нужда от такъв разклад, можете да ми пишете. Казвам годишна таро прогноза и тук ще вметна, че тези дни правих лично такава таро прогноза годишна и дамата ми прати съобщение като обратна връзка, в което тя писа, че това, което се предвиди така в предстоящата 2026 година, тя е получила като нещо като дежавю. Съответно, някои от нещата, почти 90% писа тя, че от нещата вече са се случили в преходната 2025 година. Така че, мили мои, наистина понякога таро работи по този начин, енергията работи по този начин, защото в духовния свят интервал време, много пъти съм го казвала, не съществува. Така че понякога картите, енергията ни предвиждат неща, които всъщност вече са се случили. За някои не са. Всеки трябва да от себе си взима правилната информация. Понякога Таро просто ни припомня някакви неща от миналото и работи по този начин. Понякога Таро иска да наблегне на някакви неща от миналото, за да ни ги припомни в настоящето с някаква определена цел, може би да си преценим, огледаме нещата, да осъзнаем нещата. Така че, мили мои, наистина е много важно
да умеете да отсявате и да си взимате наистина това, което усещате, което не усещате, не да взимате всяко нещо за 100% истина и наистина, когато има таро разклади на тема да предвидим бъдещето. Аз много пъти съм казвала, че не съм такъв таролог, който ще гледа в бъдещето. Предпочитам да анализирам енергии, предпочитам да наблягам на това да ви бъда полезна със съвети и насоки, отколкото да предвиждаме бъдещето, защото всички, които сте по-осъзнати, които работите с енергии, които сте духовни, знаете много добре, че всъщност ние сме творци сами на нашата реалност и всеки има право на избор и според изборите, които им правим, съответно си понасяме и съответно последствията от изборите си. Имаме и свободна воля, която Бог ни е дал и ние сме свободни същества да подреждаме живота си по начин, който всъщност ние искаме. И всеки, който е осъзнат и работи със себе си, знае, че той има пълната свобода да проектира най-добрата своя реалност. Извинявам се за дългото въведение на видеото. Ако това не ви е харесало до тук като информация, можете да превъртите, разбира се. И така, като за начало първо ще разгледаме кои сте вие, мили мои прекрасни. Кои сте вие? И ако се препознаете в тази енергия, която ще ни разкрие Таро, продължавате да гледате. Съответно, ако не се препознаете, няма нужда да гледате този разклад. Той е предназначен за някой друг, така че слушайте внимателно. Подбирайте информацията чрез вашата интуиция, отпуснете се, доверете се на потока на енергията. Понякога енергията наистина ме изумява как работи, но това е положението. И така, кои сте вие, мили мои? Тук не делим пол, мъж, жена, просто четем енергии. Нека да видим първо кои сте вие и съответно след това ще видим как ще ви повлияе пълнолунието в Телец. Наистина един прекрасен, балансиращ, релаксиращ, забавен момент и през следващите 2 седмици ще е изключително важно да наблюдавате, да се наслаждавате на това как си пиете кафето, как общувате с хората, да сте по-бавни, по-лежерни, да не бързате, да минавате по-леко през живота, стабилно, заземени и спокойни. Много важен период за нашето лично пространство, спокойствие, релакс, медитация също и работа с женската енергия. Нека да видим кои сте вие, които ще попаднете на този разклад. Тук може би ще ме гледате повече мъже от огнените знаци, Лъв, Овен, Стрелец. Здравейте, прекрасни мъже, огнени такива. Всички лъвчета, овенчета и стрелчета. Поздрави от мен, тези, които гледате. Още да видим, кои сте вие, които ще попаднете на този разклад. Мили мои сияйни мъжки сърца. Добре. Не, задължително да сте мъже, може в окръжението на дамите да има някакъв огнен знак, който така или иначе влияе на вашата енергия в момента. Наистина енергията в момента я усещам по-бавна и мудна, като че ли по-бавно се развиват нещата или забавят ход, но кои сте вие в момента? Малко Таро не иска да разкрива кои сте вие. Определено сте доста загадъчна личност, доста затворени може би, или сте буквално прекрити хората, които ме гледате, но сте огнени. Но сте страстни, но сте дейни, но сте активни, обичате скоростта, обичате динамиката, обичате живота, обичате всичко да се случва бързо. Така, кои сте вие, мили мои? Вижте нулевия аркан, жреца имаме тук като енергия. Повечето от вас сякаш стартирате нова идея, нов проект, може нова връзка с The Hierophant. Може да сте изключително духовни личности, които работите с енергии, които сте научили много важни уроци. Хора, които се изкачвате по стълбичката на живота, на духовността, на помъдряването, на уроците. Определено учите нови неща, които ви карат да сияете, да се чувствате добре в живота. Изключително минавате през живота с лекота, обичате началата, обичате свободата, обичате обичате чисто. Тук обичате чисто, определено обичате свободата на духа. Обичате да се наслаждавате на земния живот, по принцип. И не само.
Хора, които имате доверие. Имате доверие или в този момент искате ново начало да се доверите на или връзка, идея или проект, които усещате като вашите, като учили. Давате начало на нещо ново. Дамите тук може би в момента се доверявате на енергия, ново начало в взаимоотношения с един огнен мъж, или изчаквате някакъв нов етап в тези взаимоотношения. Още да видим. Тук излиза Водолей, Телец също като енергия. Още да видим кои сте вие, мили мои. Седмица на мечове, определено вие до сега обаче, до сега сте били прикрити към нещо. Били сте повлияни от други хора. Определено тук сте били повлияни от негативно мислене, от страхове, да бъдете открити, да бъдете честни, да се доверите на нещо и сега виждам, че сякаш това нещо се отключва, сякаш това нещо се отпушва. Сякаш решавате, че няма нужда повече да криете, да бягате, да обмамите, ако щете, и да лъжете, или просто да бягате от истинското себе, от истинското себе си. За дамите тук е възможно да е имало такава връзка или в момента да се разгръща такава връзка, в която е имало прикритост, имало е неясноти, влияние на други хора или негативно мислене също. Някой да е мислил по-негативно относно вашите отношения, но като че ли сякаш се дава ново начало за вас. И в двата варианта, дали сте мъж или жена, сякаш идва някакво ново начало за вас след такъв по-труден, да речем, период. Още една карта. Кои сте вие, мили мои? Осмица на жезли. Може да има превключване, комуникация, разговори, чатове, съобщения, обаждания, раздвижване на някаква такава енергия, в която е имало лицемерие, чувам, или прикритост, неясноти също, но тук нещата се разгръщат, започва да се случва някакво развитие, има разговор, има отпушване на енергията. Кои сте вие, мили мои, на този етап? Приключвате един доста тегъв период. Имаме десятка на жезли. Някой може да се е тръгнал от миналото, в което е било трудно. Изминали сте доста път. Носили сте много, така да се каже, дълго време товар, който така или иначе вече ви изтощил и е време да го пуснете, защото тук Вселената иска от вас. Имаме четворка на пентакли, също се говори за някакъв страх да пуснете, буквално да пуснете нещо от миналото си. Имаме десятка на мечове, приключва се някакъв тегъв период за вас и имаме и крал пентакли, телец, дева, козирог на месен, но тук сякаш някой от вас приключвате трудна ситуация, която дълго време не сте искали да пуснете, независимо дали сте дами или мъже тук. Ако сте мъже, дълго време сте отлагали важни решения, свързани с развитието на конкретна връзка. Може тук мъжете да сте ангажирани на друго място, да сте нечии съпрузи и да приключвате там, или просто приключвате с тази енергия на обвързания мъж и решавате да се отпуснете, доверите, да се пуснете някакво ново преживяване. Дамите тук, ако сте в някаква връзка, в която някой е бил обвързан и ви било трудно, като че ли тук или същия човек се завръща във вашия живот, или буквално започвате съвсем нова връзка с съвсем друг човек, за всеки ще бъде различно. Определено в миналото има лъжи, лицемерие, двуличие и има доста трудности. Било е трудно, тежко, имало е и наранявания. Така, мили мои, ако сте се препознали в тази енергия, продължавате да гледате прекрасни, сияйни сърчица. Какво ви носи пълнолунието в Телец през следващите 2 седмици от 5 ноември 15:20 часа настава това пълнолуние. Усеща се най-силно тогава, стартира се 5 ноември, следващите 2 седмици, така че кодираме енергията за този период. Видеото ще бъде валидно за този период. След това просто дори да попаднете на него, няма да важи. Така да видим пълнолуние в Телец през следващите 2 седмици. Каква енергия може да очаквате?
потенциална енергия казваме, не казваме 100% истина, или че точно така ще се случат нещата, пак ви казвам. Така. Какво може да очакваме през следващите 2 седмици, мили мои? Ако нещо не ви харесва в енергията, ако нещо не ви харесва в разклада, ако ви се струва твърде бавно и мудно работата ми с картите, имате право да смените видеото, имате право да напуснете канала, защото съм решила, че това съм аз, това е моята работа, работя по този начин, понякога се усещам по този начин. Сега, между другото, пълнолунието започва много силно да ми се отразява, въпреки че още не е навлязло, аз го усещам няколко дни преди това, така че на мен енергията изключително много ми влияят и аз съм много благодарна в този момент, точно сега, че усещам енергията по точно този начин, като благодарност, като спокойствие. Вижте императрицата. Много от вас сте точно в такава вибрация. Спокойни, уравновесени и наистина тук енергията се забавя за вас. Просто се балансирате, синхронизирате. Буквално божествената ви женска енергия започва да се усеща много силно тук и вие си влизате в целия потенциал. За мъжете тук може би ще има разговор, раздвижване през следващите 2 седмици с изключително ценна за вас женска енергия. Ето мъжете излизат тук, същите, които бяха и в идентификацията. Имаме огнени знаци, Лъв, Овен, Стрелец отново не излезе, 9 на мечове, императрицата, 8 на жезли, 3 пентакли и от под колата имаме Justice, това е справедливостта. През следващите 2 седмици пълнолунието в Телец, определено дамите тук ще се стабилизирате изключително много, ще си влезете много силно в женската енергия. Възможно е тук да се появи човек от вашето минало, или човек, с който така или иначе има много силно привличане с 8 на жезли, има комуникация, има раздвижване. С 3 пентакли вероятно може да има някаква намеса на трети енергии. Третата енергия може да бъде всичко, което се сетите. Разстояние, друга връзка, семейство, родители, приятелства. Третата енергия може да бъде дори вашите различия, тук години може да има разлика, защото императрицата е много по-зряла, докато до нея седи един огнен крал, но той е само крал, не е император и тук има разлика. Дали в енергийното ви поле или наистина е възрастова граница, но или духовно израстване, т.е. дамата е много по-осъзната, по-развита, по-духовна, по-стабилна дори. Тя е по-зряла, докато мъжът тук с този крал жезли е малко или много не толкова зряло. И тук има някакви различия. Определено момент трета енергия. Другото, което ни излиза през следващите 2 седмици, това е договор на душите. Определено имате уроци да учите от тези взаимоотношения, каквото ще да става. Това със сигурност е връзка, която ще ви научи на нещо. Виждам раздвижване, извинете. Ще има комуникация, обаждане, включване. Така. Дамите тук обаче много ще ги премислите нещата. Може и мъжете също да ги премислите. Ще подчертаем енергията, но със сигурност през следващите 2 седмици пълнолунието в Телец ще донесе някакъв баланс, някакъв, как да кажа, справедливост, карма, изчистване на карма. Имаме петиция на мечове под колата. Някой твърде дълго обмисля нещата, влияе се от негативизъм, от хорско мнение, ако щете, има някакви противоречия. Тук имаме звездата, което говори, че въпреки всичко тук ще има едно лечение на тази ситуация. Като че ли ще се окрутят нещата, ще се трансформират, ще се излекуват. Има надежда за тази ситуация, каквото ще да значи това. Не знам кой обаче от двамата тук много мислите, премислите, буквално по цели нощи няма спане. Сега ще подчертаваме през следващите 2 седмици какво така може да се случи като енергия. Потенциално развитие, пълнолуние в Телец, какво ни носи? Определено с големия аркан на справедливостта, която е тук, извинете.
и звездата. Тук ще се изчисти някаква енергия, ще се излекува някаква енергия, ще има разговор, който ще изчисти тази ситуация по някакъв начин, ще има и раздвижване. Много странно, тази карта се обърна, звездата втори път, така че това също е голям аркан, така че няма да подцени звездата. Тук може да има лечение, може да има трансформация, може да има като че ли надежда, да се даде надежда на някакви взаимоотношения. Още да видим пълнолуние в Телец. Какво така ще се случи през следващите 2 седмици? Определено ще се вземат решения относно реализирането на някаква връзка. Мъжката енергия, която е Лъв, Овен, Стрелец. Тук ни се набляга огнен знак, който ще предприеме действия относно разговор, изясняване на някаква ситуация за вас. И имаме и Телец, Дева, Козирог, Кралица, Пентакли. Съчетана с Императрицата. Дамите, тук сте просто бетон жени. Много стабилни, много балансирани, много спокойни. Изцяло сте влезли в енергията на Телеца. Женската ви енергия наистина е на похвално ниво тук през следващите 2 седмици. Дамите, тук ще наблегнете на вашата стабилност, хармония. Здравословно ще се грижите за себе си. Виждам да лекувате и балансирате себе си като заземяване. Тук може да работите с енергии и да се заземите, стабилизирате, материализирате. Втора чакра, първа чакра ще са ви много важни. Да работите с тях, да се свържете с корена, да се чувствате стабилни. Определено ще си влезете в много хубава женска енергия. Пак повтарям, извинявам се за рекламите. Исках да има музика, но така иначе през цялото време на реклами, за което се извинявам. Също може да има някакво значение за видеото. Сега ще го променим това. Така. Още да видим. Висшата жрица, вау! Дамите, тук ви виждам много интуитивни също. Имаме зодия Рак и зодия Риби. Смятам, че през този период, през следващите 2 седмици и под влиянието на пълнолунието в Телец, много дами ще сте изключително свързани с вашата интуиция и ще предчувствате, че тук някакъв човек от вашето минало или може и настоящ човек да е определено огнен знак, който ще иска комуникация, изясняване на някаква ситуация, в която си имате, така да се каже, договор на душите, някакви ситуации, които трябва да се случат между вас, определено уроци, които трябва да си научите. Ситуация, която е вкарала и двама ви в размисъл, може и двамата да не сте имали така дълго време спокойни нощи, премислящи нощи, тревоги да е имало. Тук е имало забавяне на някакво развитие, определено с звездата по-бавна енергия. Може да има трета, четвърта енергия намесени, може да има премълчаване, тайни, които не се така изясняват с висшата жрица. Дамите, тук сте много интуитивни, знаете си нещата, но между вас има мълчание, има скрити неща. Въпреки че ги има тези неща, вие ги усещате. Дълго време тук няма развитие с императрицата. Смятам, че има застой с звездата и с The High Priestess или висшата жрица. Много бавна енергия. Въпросът тук е, че мъжете ще усетите дамата изключително затворена, потайна и това може буквално мъжката енергия тук, която е крал жезли, да го изкара от равновесие и този човек вече да иска да се изкоментират нещата, защото смята, че твърде дълго се мълчи. Защото смята, че дамата тук е много потайна, скрита и не говори. Още да видим. Определено обаче между двамата тече някаква телепатична комуникация. Дамата усеща мъжката енергия много силно. През следващите 2 седмици какво е вероятно да се случи? Под влиянието на Телеца. Седмица Пентакли, ето е бавната енергия. Изчаквало се търпеливо за някакъв разговор. Този мъж тук, не знам защо ми се набляга на мъжа, е чакал някакви конкретни действия или някакъв знак от дамата, но така или иначе тя си остава стабилна, заземена, фокусирана в своят свят, работи си там върху себе си, отработва своите травми, ако щете, работи с някакви там, може, духовни практики, заземяване, стабилизиране, свързване с интуицията, изключително така благородно и благодатна енергията около нея, просто около нея
просто цари някаква магия, буквално всичко е вълшебство, спокойствие, мир и хармония, докато около мъжа има едно чакане, едни премислящи ситуации, безсъние, яд дори на моменти, агресивност усещам. Това, че дамата е спокойна, изкарва мъжката енергия извън контрол, чувам. Още да видим. През следващите 2 седмици, шестица на пентакли. И ми да, определено тук мъжката енергия ще усети порив и желание да изкоментира нещата. 100% ще има някакво включване, някаква комуникация за постигане на някакъв баланс. Шестица на пентаклите и с справедливостта ще има някакво изчистване, пак казвам, на карма или балансиране на енергията. Нулевия аркан, ето го нулевия аркан, ново начало, скачане в неизвестното, доверие в процеса. Някой ще поиска ново начало с вас, чувам. Да, определено тук мъжката енергия е била супер бавна, нерешителна, премисляща, така ще направя, ще изчакам още малко, ще премисля. Този път виждаме, че вече мъжа няма търпение и ще направи някакви, дори ако щете глуповати действия към вас, но ще иска да скочи, ще иска да опита. Колесницата имаме раздвижване, напредък, някой да отиде към другия, да имате среща, да има потегнене в някаква посока, да има подем в енергията, да се раздвижат нещата. Определено тук има колебания от нечия страна, затова е имало и дълго премислене, бавене на връзката. Хубавото тук е, че мъжът е бавил важните решения, отлагал е, премислил е, докато пък дамата е приела неговото така бавене като буквално време, в което тя може да се погрижи за себе си, не е била фокусирана върху този човек, не е изпадала в крайности, напротив, тя се е погрижила за своя личен свят, вникнала е в душата си, работила е с женската си енергия, тя е пораснала като човек, като личност. Докато той се е бавил, тя е решила, че така е най-добре за нея, което е прекрасно за дамите тук. А мъжа, вярвайте ми тук, пък докато дамата си е гледала своите там неща, е работила върху себе си, той е буквално тук се чувства пренебрегнат, ядосан, колеблив, нерешителен, объркан, ако щете. Защо тя така реагира? Защо тя се бави? Ето го крал пентакли. В крайна сметка и той така или иначе се опитва да мине през някаква трансформация, или това е било време, в което той минава през трансформация. През следващите 2 седмици тази енергия ще се промени изключително много и връзката, изобщо динамиката тук много ми излиза за някакви отношения. Колелото на съдбата имало е и все още през следващите 2 седмици ще има някакво като за урок. Особено за мъжката енергия. Дамата тук си знае нещата, но мъжката енергия е имало и все още ще има уроци относно трансформация. Този човек трябва да си научи урока. Урока да промени нещата за връзката. Връзката изцяло ще зависи от него. Ако този човек не влезе в една спокойна, мъжка, стабилна енергия и не промени нещата, дамата спокойно ще продължи напред. Просто тя е твърде уверена, твърде земна, твърде самодостатъчна, ако щете. Тя се знае нещата. Тук урока е за мъжа. Той трябва да порасне. Вижте. Кралица на мечове. Да, и дамата със сигурност ще вземе или е взела вече тези решения. Казвам в интервал, време в духовния свят. Не съществува. За някой това вече е минало, за някой вече те първо ще се случват през следващите 2 седмици. Или това колело в миналото се е завъртяло в такава посока, че някой не е пожела да стабилизирате връзката, да се развива подобаващо и дамата тук се е оттеглила. Или те първа, това нещо ще се случи. Десятка мечове. Ако има някаква остатъчна енергия от тази ситуация, възможно е да има включване, комуникация, раздвижване, но това нещо да доизчисти тази ситуация между вас. Абсолютно тук, ако не видите промяната, която вие така или иначе дамите искате да видите в отсрещната страна, вие сте като категорични в решенията си да финализирате и приключите тази връзка на 100%. Много ще зависи от мъжката енергия, как ще се държи и дали е пораснал достатъчно за тази дама. А с жезли имаме. Тук имаме много силно привличане, химия, страст. През следващите 2 седмици какво е вероятно да се случи? Седмица на чаши. Обаче тук има много объркване, хаотичност, неясноти. Някой да не е уверен, някой да не е сигурен. Това любов ли е? Страст ли е? Какво е това нещо?
Девятка на чаши. Тук някой ще трябва да осъзнае какво иска от живота, какво иска от тази връзка. И смятам, че това ще бъде мъжката енергия. Виждаме го като виждаме го като паш пентакли. Твърде неориентиран, твърде не научи урока си все още, твърде объркан и твърде егоистичен, между другото. Твърде егоистичен го виждам. Тройка на жезли. Това човек може би ще има нужда от време да прецени как да действа към вас, защото той самия не е сигурен и не научава важни уроци. Не си учи уроците този човек. Още през следващите 2 седмици какво е важно, какво би се случило. Десятка на чаши. Тук има много чиста емоция, много любов, но някой като че ли не желая да си я признае тая любов. Осмица на чаши. Дамите тук, въпреки емоциите, които имат към този мъж, ако не видят отношението, което заслужават, защото те са императрици и заслужават император, а той се явява като паш, като човек, който има да учи още, да расте още. Дори този човек да има желание да подходи към вас, това, което ви предлага е твърде наивно, твърде малко, твърде като едни трохички. А жената е готова на абсолютно много повече. Тя би дала всичко. И виждам, че тук се разминавате с даден човек и някой ще си тръгне. Осмица на чашите имаме, напускане имаме и седмица на жезли. Някой да се затвори тук, определено. Някой да се затвори, да постави здравословни граници. Тройка пентакли. Със сигурност тук има друга енергия, която пречи да се случат нещата по наистина както би трябвало да се получат, както би трябвало, защото тук има нещо. Смятам, че тези отношения не са случайни и те са ви дадени да израснат до ниво семейство с тази десятка на чаши. Обаче тук мъжката енергия не е достатъчно пораснала. Тук позволява на други неща да влияят на отношенията и той не научава много важни уроци за тази връзка. А тази връзка не е случайна, отново казвам. Тройка пентакли имаме. Имаме трета енергия. Със сигурност имаме уроци да си учим тук. И то по-скоро мъжката енергия да си учи някакви важни уроци. Двойка. Ще да кажа двойка чаши, но това са любовниците. Много силна връзка, вижте. Тук специално в тази колода любовниците са влюбени, които се венчаят пред Бог. Това е свещен съюз. Въпросът тук е, че с любовниците няма как да пренебрегнем, че винаги в любовниците има и трета енергия. Или любовниците в буквалния смисъл са тук, че някой с някого е любовници и наминават на следващо ниво семейство. Не се гради, не се стабилизира и така нататък. Последна карта през следващите 2 седмици, потенциално развитие Слънцето. Ще има яснота. Дори тази яснота да не бъде най-прекрасната яснота, това Слънце наистина може да бъде много огромно щастие, но по-скоро го сещам все едно най-после да се осъзнаят някакви неща, да се разбере някаква истина и нещата да са ясни и категорични. Имаме принцеса на жезлите тук и тук имаме едно писъмце, ако може да го видите, писмо. Така че тук може някой да осъзнае някакви неща, да пише, да потърси други, но пак казвам, няма такова стабилно развитие. Двойка жезли. Колебанието избора си остава. Дори тук да има някакви действия от този огнен крал към вас, дамите, или вие мъжете да направите някакво действие към тази дама, пак ви казвам, че тук има трета енергия. За мъжете, вероятно, тази дама може и да е обвързана, да е нечия съпруга, нечия майка, така нататък. И това да влияе по някакъв начин. Или вие тук мъжете да сте ангажирани на друго място, но определено има ангажимент на друго място и това пречи. Седмица на пентакли. И ще се продължава да се протаква тази ситуация, да се чака и да се надяваме на някакви решения и някакви събития. Тройка на чаши, това е празника, новото начало, но смятам, че има да се чака твърде много за това развитие. И тук дамата по-скоро смятам, че няма да чака. А пък ако вие сте мъжа, който трябва да изчакате тази дама да вземе решения, шанс има за връзката реално. Но тя може да
съществува под лек формат. Каквото да значи това? Тя може да съществува под лек формат, като празник, като срещи, като тайна връзка. Това виждам. Има шанс, но само като тайна връзка. Още да видим. Девятка на чашите и звездата. Сбъдване на голяма мечта тук за някого. Я да видим каква е тая мечта, която ще се сбъдне и през следващите 2 седмици. По-скоро виждам, че това е тук, като ако някой мечтае за тази връзка да мине на различно ниво, тя няма да мине на различно ниво. Някой ще стане разочарован с тройка мечове. И звездата отново ни говори за лечение. 3 пъти имаме звездата тук, така че тук ще мине период, в който някой ще трябва да си лекува сърцето и да продължи напред, да следва своите мечти. Тук, дамите, трябва изключително много добре да помислите какво искате, дали сте доволни от това развитие, решението ще бъде ваше. Дали да останете в тези отношения, ако този човек е ангажиран, дали ви дава достатъчно, дали сте съгласни с това, което той ви предлага. Можете тук, ако тази дама е обвързана, дали вие сте съгласни да бъдете нечи любовник, така че преценявайте си нещата. Сега ще ви изтегля. Като цяло мислех, че разклада ще върви в някаква друга сфера на живота ви, но тук някакси любовта и взаимоотношенията ще бъдат като че ли по-важни през следващите 2 седмици в пълнолунието на Телеца. По-скоро ще минете в период на лечение и тук ще има някакво развижване на енергията, има някакъв старт и комуникация, която обаче ще изясни ситуация, в която ще има като че ли най-после ще видите, че тая връзка или ще съществува по този начин, по който е съществувала до сега, или просто ще трябва да се приключи това нещо, защото така или иначе тук има 3, 4 фактори, които влияят и тук просто някой става разочарован, така или иначе. Нека да видим послания от този човек, защото все пак имаме връзка, излезе връзка. Любовен шепот, какво иска да ви каже този човек, който ни излезе на самия разклад. Съобщение от този човек, мили мои. Съобщения. Съобщение от дадения човек за вас. Така, този човек иска да ви каже, ти се доближи по-близо от всеки. Иска ми се да извинете, иска ми се нещата да бяха различни, ви казва този човек. Понякога не спя, мислейки за теб. Това го видяхме, че тук някой не спи, мислейки за другия. Съжалявам, че те лъжа. Още в самото начало на разклада ни излезе, че някой тук лъже. И тук скрих от теб истинската си същност. Със сигурност тук с ето тази карта. Къде беше тя? Пак я загубихме. Със сигурност видяхме, че някой лъже така иначе. Още, да, тя беше в началото на разклада. Но това тук значи, че някой премисля нещата. С седмица на мечове в тази колода, която беше излязла преди малко, няма да я търси повече тая карта. Мили мои, тук сега, докато търсих карти, смятам, че някой от вас търсите все още някого или се надявате на някого, все още мислите за някого. Но ще е добре да се отдалечите от тази си среда, връзка, защото тя така иначе ви носи нещастие и ви наранява. Със сигурност тук има лъжи, със сигурност някой е прикрит и не е честен и въпреки, че има емоция, защото той човек ви усеща като много близък, реално той иска нещата да бяха различни, но те не са различни, те са по този начин. Със сигурност тук има някаква тройна, четворна конфигурация и е трудно и е невъзможно като че ли на този етап да се случи каквото и да е било. И през следващите 2 седмици със Слънцето със сигурност някой ще му светне изключително и ясно, че тази ситуация или ще бъде по този начин, по който е била до сега, или просто ще трябва да приключи. Да видим ангелите какво ще ви дадат като съвет, мили мои прекрасни сияйни. Пълнолуние в Телец, какво е вероятно да се случат през следващите 2 седмици под влиянието на пълнолуние в Телец, което е днес от 5 ноември в 15:20 часа и ще важи през следващите 2 седмици послания от ангелите.
Вижте какво ви казват ангелите. Прережи нишките. Помоли Архангел Михаил да премахне всички пластове на страха, свързани с предишни взаимоотношения и да те освободи от разрушителни поведенчески модели. Тук ще трябва да прережете нишките, защото вие имате, така или да се каже, тук има енергийна нишка, с този човек сте свързани и ще трябва да помолите Архангел Михаил с молитва, с практики, има доста практики в YouTube, молитви в YouTube, така че търсете информация, визуализирайте се Архангел Михаил, как прекъсва тези нишки, помолете го за помощ. Наистина, тук ще трябва да прережете тези нишки, защото реално връзката, не смятам, че тук е толкова... Всъщност на материално ниво връзката е преключила, но все още усещате тази нишка, която ви свързва по някакъв начин и бивате въвличани в същите ситуации отпреди, само заради тази нишка. Помолете Архангел Михаил да ви помогне, мили мои. Нека да видим и от архангелите тук послание за вас, мили мои прекрасни, през следващите 2 седмици. Творчески проект, творческо писане, творчески проект, глупости говоря, може и проект за някого да е. Архангел Гавриел, отдели време да записваш мислите си в дневник, напиши статия или книга. Тук някой от вас може този човек да ви помага, да ви вдъхновява, да пишете книги, да пишете статии. Но смятайте, ако започнете да пишете мисли, емоции, чувства в някакъв дневник, ще осъзнаете колко мъдри сте всъщност. И тук даже това, което пишете на този етап, може някога да стане книга или просто да стигнете до някакви изводи, че имате талант да пишете. Много интересно ще бъде. Така че творческо писане ще е важно за някой от вас. Може да пишете книги, може да сте писатели и така нататък, вие си знаете. Нека да видим и от оракула Любовта лекува през следващите 2 седмици пълнолуние в Телец, какво така ще ни посъветват. Ще ни посъветва енергията. Извинявайте. От оракула послание за през следващите 2 седмици. Така, 7. Ще прочетем и от книгата. Краят на драмата. Нямате нужда от драма, пуснете да си ходи. Така че тук е време да пуснете драмата, да си ходи. Нямате нужда от драма. Краят на драмата настъпва, когато разберете, че тя започва и приключва с вас. Помислете защо се нуждаете от драма, какво ви дава тя, какво замест в живота ви. След това, като си отговорите на тези въпроси, преценете дали искате да я задържите в живота си или по-скоро ви се ще да се разделите с нея. Разрешението е ваше. Тук от вас зависи да сложите край на тази ситуация. Ами, това беше днешния разклад, мили мои прекрасни. Така или иначе, това са енергии, които чета. Искаше ми се видеото да се развие в друга посока, но се разви в посока на любовни взаимоотношения, така че през следващите 2 седмици пълнолунието в Телец, което е днес на 5 ноември и ще навлезе в 15 и 19 минути. Не знам кога ще се качи видеото, когато се качи до края на деня. Ще имате информацията, така че това е енергия, която би се разгърнала през следващите 2 седмици. Не е гарантирано. Решенията са ваши, как да процедирате. Съветите също, които ви давам, са вие дали ще си, в смисъл ще си ги вземете за ваши и ще направите това, което ви съветва Таро. Имате свободната воля да преценявате как да действате и как да минавате през живота. Аз съм тук само да ви насочвам, да ви помагам, да ви предвидя потенциално какво би било, но вие имате свободната воля съвсем обмислено, ако искате, и необмислено, вие си решавате да правите и решавате и струвате, както си прецените вие. Благодаря ви за отделената енергия, благодаря ви за любовта, благодаря ви за коментарите, лайковете. Обичам ви, целувам ви и ви пращам много любов и светлина и до следващия разклад, мили мои. Чао, чао!